Ще разгледаме циклите в JavaScript. Предполагам, много от вас вече са се сблъсквали с тях и няма да изненада, ако ви кажа, че каквото сме учили за цикли в C-Sharp, абсолютно важи за циклите в JavaScript. Do while, do, for, работят по абсолютно същия начин, по който работите в C-Sharp. Ще разгледаме някакви дема сега с тях в JavaScript. И единствената разлика между JavaScript и C-Sharp от гледна точка на циклите, това е цикъла for in в JavaScript и for each в C-Sharp. Ще стигнем и до него, но общо взето разликата е в това, че for in цикъла в JavaScript итерира по всички, ако имаме обект, итерира по всички негови пропъртита. Ако имаме някакъв масив, итерира по неговите индекси. А в C-Sharp, когато имаме for each цикъл, той итерира по стойностите в дадена колекция. В JavaScript трябва да запомните само, че итерираме по индексите само. И евентуално после по тези индекси може да вземем стойността, която искаме. Така, ще видим какво е това цикъл. While, do while и for в JavaScript. Break и continue като оператори. Правилата важат и в JavaScript същите. Вложени цикли. Също може да правим и for in цикъл. Ще разгледаме накрая. Какво е цикъл? Припомняме си, цикъл е специална конструкция, която сгъва изчислителния процес. Т.е. конструкция, която ни позволява да не копипействаме код няколко пъти, позволява ни да кажем на някакво тяло, няколко изредени оператора да се изпълнят определен брой пъти или да се изпълняват докато дадено условие в сила. Например, това условие може да бъде някаква булева променлива, някакъв израз, може също така да бъде и, да кажем, някакво число и фиксиран брой пъти да изпълним определен блок с код. Така, също така има и така наречените безкрайни цикли. В JavaScript се срещат често. Безкрайните цикли са цикли, при които условието винаги е истина. И това условие позволява цикъл да се изпълнява отново и отново. Такива цикли могат да се срещнат, например, в игрите. В игрите искаме едно тяло на цикъл или някакви операции да продължават, докато потребителя не спре играта или докато не затвори прозореца, в който изпълнява JavaScript-а. Такива цикли се наричат безкрайни цикли. Това би трябвало да го знаем. Започваме с най-простия цикъл, най-простата конструкция, цикъл while. Цикъл while ни позволява да повтаряме определени инструкции, докато дадено условие в сила. Под условие имам предвид всичко това, което можем да пъхнем в един if в JavaScript. Това нещо можем да пъхнем и като условие в while цикъла на JavaScript. Включително, за разлика от C-Sharp, тук условията могат да бъдат примерно while 1 или while нещо, което не е булев израз. Стига то да се еволюира от JavaScript като true, тогава цикъла продължава. В C-Sharp нямахме тази възможност. Не може да кажем, примерно, while 1 изпълнява еди какво си, защото 1 не е булев израз. C-Sharp иска стриктно булев израз да има в това условие, както и в условието на if оператора. Тук, както и в C++, в C, PHP и много други езици, можем да кажем while 1 и това нещо да е валидно условие за цикъла. Синтаксиса, който пишем, е подобен, всъщност е абсолютно същия, какъвто и в C-Sharp. Имаме ключовата дума while, имаме условието сложено в скоби. Това условие може да бъде и стойност на променлива, цял израз и така нататък. И след това имаме тяло на цикъла, което се загражда в такива фигурни скоби. Всички езици базирани на C, в това число и Java, C-Sharp, PHP и JavaScript, имат такъв синтаксис. Така че, на какъвто език да седнете, това е начинът, по който може да пишете цикли. Отново аз ви препоръчвам да слагате винаги тези скоби. Макар JavaScript, както и в C-Sharp, тези скоби да не са задължителни. Аз ви препоръчвам дори да имате само един оператор, тези скоби ги слагайте, защото кода става по навсякъде еднакъв, например. Навсякъде ще ги има скобите. Кода става по-лесен за възприемане. По-трудно е да объркате нещо, например, слагайки табулация, ако сложите втори ред отдолу, нали, визуално може човек, който чете кода след вас,
да го види това нещо и си помисли, че и двете неща са в лао цикъла. Нали? Често срещана грешка. Така че, когато пишете код, мислете за хората, които го четат после. Някой беше казал, не мога да формулирам точно, но някой беше казал, че всеки може да пише код, който компютъра да разбира, но много малко хора и само добрите програмисти могат да пишат код, който хората да разбират. Така че, водейки се от тази сентенция, може да се замислите, когато пишете код, дали той ще бъде разбран от вашите колеги, които след вас ще пипат по кода, или вие след време, ако забравите какво сте писали, дали ще разберете какво сте имали предвид, когато сте писали кода. От гледна точка на това, качеството на кода, което учите в другия курс, абсолютно всички правила важат, повечето правила важат и в JavaScript. Тази конструкция, while, има ключова дума, има тяло, което се изпълнява и условието, докато истина, тялото се изпълнява абсолютно както в C-Sharp и в други езици. Тук разликата е, че не е задължително това, което ви казах, condition или условието да бъде true или false, или да бъде булева променлива, грубо казвам булева променлива, защото в JavaScript нямаме типове, но не е задължително да е нещо, което се еволюира до true или false. Примерно 5, не празен string, да кажем не празен масив, се еволюират като true. 0 празен string, null, undefined най-вероятно, се еволюират като false в тези цикли, поставени като условия на цикъла. Блок схемата, която представя този цикъл, логиката каква е? Влизаме, проверяваме условието, ако условието е истина, изпълняваме операторите. След операторите, следващото нещо, което правим, е да свърнем на условието. В момента, в който условието вече се еволюира до false, просто прекъсваме цикъла и продължаваме с следващите оператори след цикъла. Така. Ето ви едно примерче за while цикъл. Правим си една променлива, каунтър, присвояваме и стойност 0 и след това казваме, докато каунтър е по-малък от 10, това е условието за продължаване на цикъла, пишем на конзолата number 2 точки и стойността на каунтър, след което увеличаваме стойността на каунтър с единица. Това нещо директно може да го тестваме в конзолата. Отваряме си един Chrome. Така, празен таб. И отиваме в конзолата. Така, не знам дали има clear. Няма clear. Но можем да пуснем ето този код и да видим какво ще се изпълни. Декларирали сме променлива counter. В началото тя е по-малко от 10. Влизаме и изпечатваме number 2.0. След това става 1. Пак е по-малко от 10. 2, 3, така до 9. 9 е по-малко от 10. Влизаме тук. Отпечатваме number 2.9. След което counter++ увеличава стойността, тя става 10, влизаме в while проверката, тя вече не минава, защото 10 не е по-малко от 10 и прекъсваме с изпълнението на този while цикъл. Така. Имаме някакви примерчета за while, може да ги погледнем и тях, ако има нещо интересно. Така. Ето това, например, е код, който намира, проверява дали дадено число е просто. Предполагам, си го спомняте от лекцията за цикли в C-Sharp. Алгоритъма какъв беше? Взимаме си, четем си едно число. В случая, това JS Console е нещо, което мисля, че Дончо е написал. Позволява, улеснява ни четенето на числа от елементи в страницата. Например, казвам му, дай ми елемента с ID tb-number и прочети стоеността му и от нея вземи integer число. Идеята тук е, че получаваме от някъде число. И това число трябва да проверим дали е просто. Алгоритъмът какъв беше? Почваме от най-малкото просто число, което е 2. До корен квадратен на числото, което искаме да проверим дали е просто. Защо корен квадратен взимаме? Ами защото ако дадено число не е просто, то ще се дели на 1, числото, ако кажем, е x, и ще се дели на някакъв негов делител, да кажем y и z. И y по z ще прави x.
Y-ка, ако хикс е точен квадрат, Y-ка ще е равен на Z, което ще е равен на корен квадратен от хикс. Нали така? Примерно, ако хикс е 25, Y-ка ще е 5, Z също ще е 5. 5 е просто число. Ако хикс не е просто, има два делителя, един със сигурност ще е по-малък от другия. Нали? Ако имаме, примерно, числото 10, което не е просто, делителите му са 2 и 5. Един от двата делителя сигурно са по-малък от корен квадратен от 10. И това е общо взето логиката, за да си спестим част от проверките. Правим, дигаме горната граница, която проверяваме, до корен квадратен от числото. След което започваме, казваме, че числото е просто и започваме да доказваме обратното. Т.е. започваме да търсим има ли делител на това число, с което да докажем, че числото не е просто и да приключим работа. Така, и реално какво правим? Докато числото е просто, докато не сме открили, че не е просто, и делителя е по-малък от горната граница, с която ще проверяваме, в случая Max Divider, проверяваме числото, дели ли се, ето този оператор, подобен на C-Sharp, процент, остатък отделение, дели ли се числото на делителя, ако се дели, значи сме му намерили делител, казваме, че числото не е просто, и оттам нататък вече, при следващото влизане в while цикъла и спрем share false и няма да има смисъл да продължаваме да търсим друг делител, при положение, че вече сме доказали, че числото не е просто. След това пишем на конзолата, че числото е просто или не, в зависимост от това, което сме открили за него. Така, изпълняваме този HTML, не би трябвало да има нещо интересно в него. Другата част от този код тук е, че 10 пъти или там няколко пъти си взимаме произволно число. Mat.rand, учихте ли го? Познато ли ви? Mat.rand е като метод, който ви връща произволно число, както в C-Sharp имахме random класа, който имаше точка там next double, който и връща число между 0 и 1. Нали? Дробно число, което е произволно намерено от нашия компютър. Това число се умножава по 10 000, за да получим, произволно число между 0 и 10 000. Съответно, взимаме такова число, проверяваме го дали е просто и изкарваме. Съответно, дали се дели на 10 ли? Окей, добре. Окей, и тук имаме нещо друго, което е check prime. Добре, ако напишем 7 и натиснем check prime и казва, че числото 7 е просто, това изглежда да е вярно. Ако вземем пример 99, това не би трябвало да е просто и ни казва, че 99 не е просто. Можем да си извикаме тази функция is prime. Понеже лекцията и без това е доста лесна, как това нещо можем да го направим по-качествено? Как можем да преизползваме кода, който имаме тук? В момента, ако искам да проверя дали дадено число е просто, аз съм капълнат или аз съм завързан за това да имам div или span или някакъв елемент, чийто клас е tbtrandNumber, след това да натисна някакъв бутон и той да извика този метод и оттам нататък вече метода да работи. Как бихме могли да направим кода преизползваем? Ето аз сега в момента се опитам да кажем да проверя дали дадено число е просто в друг код, да кажем в друга страница. Не мога, защото съм вързан за това текстово поле. Тук можем да порефакторираме малко и да извадим, да кажем, функция, която проверява дали числото е просто. Изкарваме тази функция, тя е независима от околния свят. Значи, докато тази функция е изцяло зависима от света около нея, което е абсолютно грешно, когато се опитваме да пишем качествено, тя зависи на този елемент, зависи на конзолата и така нататък. Ние се опитваме да направим сега функция, която в най-честия случай зависи само от параметрите си. Върши някаква работа, подаваме и някакви неща и тя зависи само от параметрите си. В случая един метод isPrime, който получава number. Така, получава number и връща true или false, в зависимост от това дали числото е просто или не. Хващаме ето този код, изкарваме го ето в тази функция. И така, имаме divider, тук взимаме корен квадратен, изправим така. И накрая връщаме
Return is prime. Така. И този метод вече е абсолютно независим, абсолютно атомарен, самостоятелен. Получава едно число и връща една стойност, което е идеалният случай, когато имаме някакъв код. И от тук нататък аз вече мога да го използвам на много места по много начини. Например, тук мога да кажа var is prime е равно на is prime от добре, тук ще го кръста check is prime, за да нямаме проблеми с именуването. Check is prime. Викам check is prime, подавам числото, което съм си взел от някъде. Тук вече тази функция си определя откъде. Получавам тази is prime, от там нататък вече използвам тази стойност надолу. И какво получих от това рефакториране? Цялото получих един готов метод check is prime, който мога да използвам вече където си поискам, без той да е зависим от околния свят. Съответно, зареждайки тази страница, мога да проверя дали това нещо продължава да работи коректно. Примерно 101 е просто, 123 не е просто. Обаче също така мога да кажа check is prime на конзолата и да питам конзолата 123 просто ли е или не е просто, без да зависи от нищо друго. Например, 123 и 101 да кажем. Така, като цяло в едно реално JavaScript приложение, тия функции се изнасят в правим се контекст и те отиват в този контекст. Тоест, това, когато започнем вече обектно ориентираното програмиране, ще го видите в по-реален пример. Но бихме могли да си направим един prime checker подобие на клас и в него да имаме този метод check is prime и да го извикаме, когато ни потрябва, например, информация дали дадено число е просто. Така. Това е за while цикъла. Моля? Модул, примерно, да. Или можеш да си направиш... Да, модул всъщност, точно така. Така, още едно примерче с while цикъла. Число, което сумира числата, т.е. функция, която сумира числата от 1 до n. Взимаме от някъде n. Парсваме го към int. Правим си две променливи, number 1 и sum 1. Number е променливата, която ще добавяме към sum всеки път. Съответно не я увеличаваме с по 1 при всяко влизане, при всяка итерация на цикъла. И казваме така. Докато number е по-малко от n, т.е. все едно имаме цикъл от 1 до n, без 1, на всяка стъпка увеличаваме number и прибавяме към сумата number. Така, и след това към резулта, ето този string, добавяме отзад плюс 2, плюс 3 и така нататък, това нещо, за да може накрая да го изкараме на конзолата, примерно. Така, това мисля, че го има някъде. Добре, това е второто демо, което вече разгледахме. Намиране на прости числа, няма да го разглеждаме пак. Минава си алгоритъма, while цикъл, търси делител на простото число. Добре. Ако имате въпроси, едва ли ви е while цикъл го виждате за първи път? Надявам се, че поне на изпитите сте писали един такъв. Така, продължаваме с няколко оператора, по-скоро с break оператора, който можем да използваме във всеки един момент в тялото на цикъла, за да прекъснем неговото изпълнение. Break оператора като ключова дума е същия в C#. Тоест, прави същото, казва се по същия начин, има същото поведение и вид. Ето ви друг пример, който намира факториал. Факториал е математическа функция, която се отбелязва с удивителна, има аргумент и това, което прави е да намери 1, по 2, по 3 и така нататък до n. Това е, намира произведението на числата от 1 до n. Кръщава се факториал и се използва много често в комбинаториката при генериране, примерно, на изчисление на пермутации. Та, искаме да намерим факториала на дадено число n. Отново, с while цикъл, казваме така. Четем n от някъде, т.е. взимаме параметъра или аргумента на факториала, почваме от 1
И си правим един стринг, който накрая ще изпишем на конзолата. И какво правим в while цикъла? Докато while true, това е безкрайен цикъл, който евентуално някъде долу ще спрем, проверяваме n равно ли е на 1. Ако n е равно на 1, прекъсваме цикъла. Значи това е условието да прекъснем цикъла. И този цикъл, тъй като е безкрайен, би могъл да бъде прекъснат единствено и само с този оператор break, в този случай. След това долепяме до factorial стринга, долепяме текущия n, за да се получи накрая стринг, който изглежда така. N factorial е равно на примерно 5, по 4, по 3, по 2 и по 1 накрая, и това да го изпишем някъде на конзолата. Другото нещо, което правим в тялото на цикъла, е да умножим факториал по n, нали? Реално работата, която трябва да свърши, за да намерим стойността на факториала. И накрая намаляваме n с единица. Тоест n започва от 5, примерно, след това става 4, 3, 2 и в един момент n става 1. И когато n вече е 1, прекъсваме цикъла и това е начинът да спрем. Така, едва ли нещо може да ви изненада в това демо. Не знам дали го имаме като код, май го нямаме. Не е толкова интересно, така или иначе. Така, друга конструкция, която можем да използваме в JavaScript, това е do while. Do while циклите, това е реално while цикъл, при който гарантираме, че тялото му се изпълни поне веднъж. Тоест, тук първо се изпълнява тялото, след това пита да продължавам ли да се изпълнявам, което е подходящо в някои ситуации. Структурата, отново подобна на C#. Ключовата дума е do. Тялото започва с отваряща скоба и затваряща завършва ключовата думичка while. Скоба, вътре тялото, отново условие, отново това условие може да бъде true, false или нещо друго, което JavaScript девалюира. И накрая точка и запетая. След while се слага. Така изглежда този цикъл. Изпълнява се поне веднъж тялото му. И ето го блок схемата как изглежда. Първо влизаме, изпълняваме тялото на цикъла, след което проверяваме условието. Ако условието не е вярно, прекъсваме. Дори условието в началото да не е било вярно, тялото пак се изпълни поне веднъж. Ако условието, след като се изпълни от тялото, е вярно, тогава се връщаме обратно и продължаваме да изпълняваме тялото, подобно на while цикъла. Така. Примери с do while. Така, имаме пример, който изчислява факториал. Това примерче взима почва от 1 и умножава факториала до number, като number всеки път се намалява с единица. Т.е. имаме 1 по 5, по 4, по 3, по 2, по 1 и накрая изписваме на конзолата резултата. Така, другото, това какво намира? Това намира n на степен m, или power на степен product. Не продукт на степен power. Идеята тук е, че умножаваме едно число n на брой пъти. В случая power на брой пъти. Може би. N всъщност дигаме на степен m. И това нещо му направили с do while цикъл, за да демонстрираме do while. Какво правим? Увеличаваме power от 0 докато стигне до m. Когато power стигне до m, прекъсваме цикъла. Увеличаваме продукт, го умножаваме всеки път по n, за да може да натрупаме тази m на брой пъти, да натрупаме това произведение. И накрая отново изкарваме на конзолата резултата и изкарваме и стойността, която сме получили. И как работи това? Примерно искам факториал от 123. Натискам calc factorial, 123 е прекалено голямо като резултат, но да кажем 10. И получавам 10 по 9 по 8 по 7 по 6 по 5 по 4 по 3 по 2 по 1 по, тук намерихме бъкче, е равно на 3 милиона и нещо. Така, или ако искам да дигна 2 на степен 11, получавам 2 по 2 по 2, 11 пъти, надявам се, и 2048 като резултат. Така, тези неща, предполагам, са ви познати, как сме закачили функцията onCalcFactButtonClick за този линк.
Ами, спомнете си първата лекция, където се учихме за тези евенти, в случая OnClick, които можете да кажете при натискане на този линк в случая, извикай метода OnCalc, факт бутона клик. И подобно и за другия, за другия линк тук. Така оттам нататък вече кода си е тези функции, които имахме и по слайдовете. Така, още един пример за изчисление на факториал. Няма да го повтаряме. Идеята е, че тук е написано с do while. Така, ето това е пример как можем да намерим произведението на числата от, тоест n, от n до m. За целта имаме n и m, взети от някъде. Имаме променлива product, която ще натрупваме това умножение n по n плюс 1 по така нататък до n минус 1 по m. Като този продукт задължително започва от 1. Това е нормално, защото ако започва от 0, автоматично винаги ще получаваме 0. Когато и да умножим по 0, ще получим 0. И отново някакъв стринг, в който натрупваме резултата. Заспахте ли? Още не сте. Има време. И тук започваме от това n. В number го запазваме и number го увеличаваме с единица всеки път до момента, в който стигне m. Когато стигне m, вече изпълняваме още веднъж цикъл и при n number, което е по-голямо от m, вече спираме цикъл и сме натрупали m на брой пъти, сме умножили 1 по n, съответно сме получили n на n по n плюс 1 плюс n плюс 2 и така нататък до m. Изкарваме стринга, който сме натрупали, изкарваме и резултата, който сме получили за product. Така. И това демо го няма тук. Добре. Нищо по-различно от демото в C-Sharp. For цикъла, отново третия цикъл, който може да използваме в JavaScript, който отново има синтаксис абсолютно идентичен на синтаксиса в C-Sharp. Имаме инициализационна част, която реално е код, който се изпълнява преди for цикъла. От тази гледна точка синтаксиса му е същия. Това, че тук казваме var и е равно на 1 и ако не кажем var, тогава това и ще стане глобална променлива. Това е вече отделен въпрос, но като идея, това нещо е като в JavaScript, в C-Sharp. Имаме условие, което служи за проверка дали да продължи for цикъла. Имаме нещо, което се изпълнява след края на операторите вътре в for цикъла. Тоест, по подобие абсолютно на фора в другите езици. Така, и естествено в този фор имаме някакво тяло на цикъл, което се повтаря докато цикъла върви и се изпълняват операторите. Инициализационната част все едно си декорираме променлива. В инициализационната част може да направим и други неща. Не е препоръчително от гледна точка на качеството, но е възможно. Така изпълнява се точно преди да се влезе в цикъл това нещо, което имаме в първата част на for цикъл. Обикновено се използва за да декорираме променливата, по която ще итерираме или която ще въртим. Втората част на for цикъл това е оператора или условието по-скоро, което ни служи да проверим дали да продължим да изпълняваме този цикъл. Това условие се проверява още в началото. Ако това условие поначало не е вярно, тогава нито веднъж няма да се влезе в for цикъла. Така и третата част, това е частта, която се изпълнява веднага след тялото на цикъла. Тоест, все едно това, което се случва тук, може да си го представите, че е подпъхнато ето тук. Просто изкарам нагоре, за да е по-четимо. Нали, заради оператора for. Така, и тук обикновено слагат неща, които променят брояча по някакъв начин. Един ето такъв цикъл, for var number равно 0, number по-малко от 10 и number плюс плюс, ще завърти този цикъл 10 пъти, като първият път стоеността на number ще е 0, вторият път ще е 1, 2 и така нататък. И последният път, в който ще се влезе в този цикъл, number ще бъде 9. Number става 10 в един момент тук, плюс плюс става 10, скачаме на проверката 10 по-малко или от 10 не и веднага прекъсваме цикъла. Тоест 9 е последната
стойност на number, която ще имаме, когато влизаме в тялото на цикъла. Така, няколко примера с for. Дигане на степен. N, дигнато на степен M. Написано по малко по-културен начин, чрез for. Почваме от 0 до M. Без едно в случая. Аз лично бих ви препоръчал такъв цикъл, за да е малко по-разбираем. Нали? В момента се чудим, M пъти ли се изпълни, M минус 1 пъти ли се изпълни, тая 0 тук какво прави. Една идея, това, както и не изглежда лесно, една идея това затормозява нашия мозък. Съответно, четенето на кода е с една идея по-трудно. Или кара да се замислим. А код, който изглежда примерно равно на 1, по-малко или равно на M, което според мен лично е една идея по-добре написано, веднага ни казва, аха, почвам от 1 до M включително. Тоест, M на брой пъти изпълнявам този цикъл. Така, и след това увеличавам това нещо при всяка итерация. Какво се случва надолу в цикъла? Умножавам продукт по N, нали, N пъти, M пъти са 1, се опитвам да умножа N, числото N, за да получа накрая стойността, която искам. Дигам N на степен N. Също така долепям до някакъв стринг стойността на N, за да получа накрая 1, т.е. 5 по 5 по 5 по 5 по 5, примерно, е равно на примерно 625. Така. Това нещо, ако го изпълним, имаме number, който number, да кажем, е 5 и number го дигаме на степен 4 и смятаме, че 5 примерно на 4 е 625 или че 2 на 16 степен е 65536, примерно. Така, това е общо взето с for цикъла. Сега, какви глупости могат да се случат тук, пишейки for цикъл? Можем да кажем така, for power е равно на 1. Да изпълним този код, абсолютно всичко ще се изпълни както си му е реда. Само че ще имаме една глобална променлива, която се казва power. И тя ще има стойност 5. А тук нещо се бъгна. Така, какъв е проблема с този for цикъл, който написах току-що? Ами, тази променлива power, тъй като тя няма var отпред, това, което предполагам сме говорили на първата лекция, тя няма var отпред и автоматично тя става глобалната променлива power, която има глобален scope и всеки от всякъде може да я види, включително аз от конзолата. Ако го оставя така, с var отпред, което е правилният начин, тогава 5 на четвърта, не съм го писал аз демото. Аз ли направих нещо? Щупи го. Аха. Ето защо, да. Добре. Значи аз съм виновен. Признавам си. Така, в момента променлива power, така нещо в глобалния скоп не съществува. Тъй като тя има var отпред пред декларацията. Много внимайте като пишете цикли. Пишете ги е така, така ви препоръчвам. Други ви препоръчва да си ги декорирате в началото, ето тук, да кажете var power. Което също е вярно. Моля? Знам, да, имам между другото много такава сериозна дискусия в Stack Overflow, например. Кое е по-правилно? Дали да се декорират отпред, дали да се декорират вътре? Аз ще ви кажа, че от гледна точка на четимост предпочитам това. Това е лично мнение. Павката, който има много повече опит от мен конкретно в JavaScript-а, щом ви е казал така, тогава ги пишете така. JSON-ите така ви съветва. Супер, значи така. Аз лично, колкото и да ме псуват колегите, бих си го написал е така, честно казвам. Просто защото ми е по-удобно и съм по-сигурен, че тая променлива няма да влезе в глобалния скоп. Представете си, че имате някакъв цикъл в втория екран от вашия метод и трябва да се връщате в началото и се чуете деклариран, нали или не. Макар че ако имате инструмент като JSON, който е изключително полезен, той ще ви каже, абе тук се опитваш да правиш глобална променлива, оправи си я. Да? Тук в принцип сложим сега var отпред. Нали е скъпчен скоп самата променлива? В момента да. Дали има след цикъла ли? Има я, да. Би трябвало да има, за да не те изложиш и го проверим.
Ако тук изпишем undefined или 0 или нещо друго, значи, значи я няма. Ако, изпиш, ако тя е стоимостта и m, а, значи всичко е наред. Примерно 4 на степен 5. Така, стоимостта е 6. Значи тя има глобален, т.е. надолу вече можеш да продължаваш да използваш. Както, между другото, не за разлика от C-Sharp. Ето, тук идва, това е хубаво, че, че го споменахте. В C-Sharp, декларирайки променлива тук power, представете си, че това е C-Sharp, декларирайки тук power, аз по-надолу нямам видимост на тази променлива. Нейният scope, нейната видимост е в рамките на for цикъла. И ако ни потрябва променливата след цикъла, ние обикновено я изнасяме извън цикъла. Ето тук. Нали? И, и след това вече можем да използваме. Това е сценария на, на C-Sharp. Тук вече обаче компилатора ще ни спищи. А тук, където да декорирам тази променлива, нейният скоп все едно е в цялата, в целия метод. Което между другото... Да. Това е все едно да хване JavaScript всичките ни променливи в функцията и да каже, тук имаш NM, ще използваш продукт, ще използваш продукт string и така нататък. И всичките неща все едно ги, ги изредила отгоре. Което е... това, което тя ще направи, ако оставим така кода. Предполагам, че ако тук сетна стойност на power, нали, и тук просто я декларирам, е така, предполагам, че тук стойността ще бъде някаква 0 или някаква дефолтна, но тук вече ще излъжа. А да, прав си, прав си. Добре, е така да пробваме. Опитвам се да измисля някакъв интересен пример, обаче не се сеща много. Ако направим горе в Windows, колко power е долу в var power? Var power ще... Аха. Е това, добре. Можем да направим така. Power е равно на 10. След това, ето тук казваме var power е равно на 1. И ето тук в началото на моя метод казвам console write power. Лок. Да. А какво ще стане? Ще спиши 10. Да, да, ще спише нещо. Какво е това нещо? Аз ще направя едно смело предположение, че ще спише 0. Или, или, или undefined, да. А не 10. Но това си е мое предположение. Добре, 4 на степен 5. Undefined. Заради факта, че това, което преди малко казах, че ето тук, това е еквивалентно да кажа горе var n, m, product. Разбира се, всички променливи, които по-надолу декорирам с var, все едно са декорирани горе. И тук павката е прав да ви каже, че е хубаво да си ги декорирате горе, защото когато са ви горе, на вас са ви ясни тези променливи, ясно е, че те така или иначе се декорират горе и няма как да се объркате. Няма как да направите нещо е такова подобно на това и да се чудите защо той е power, който тук използвате и който трябва да е 10, всъщност е undefined. Той сега е undefined, защото имаме още веднъж power. Добре? Да, заради това, защото това нещо тук все едно идва е тук в началото на кода. Така се евалюират методите. Да, да. Това, това няма никакво значение дали имаш глобална или не. Ти винаги ще имаш локална power заради начина по който това нещо е декларирано. Undefined. Да? Да, още една под този цикъл сложи още един цикъл с два кала. Ами, във втория цикъл ще стане все едно с присвоил стойност на все едно нямаш var, нали, и работи с тази локална променлива var. Съответно, абсолютно нищо няма да се, да се промени. Ще, два пъти ще стане и това нещо. И най-вероятно 2 на степен 2 ще е, 8, ще е 16, а не 4, както би трябвало да бъде. Нали? И тук някакви други такива измислени неща и това продължава да е undefined. Така, това го имайте предвид, когато пишете JavaScript. Да? Да. Тогава вече, тогава вече работиш с глобална променлива. Тогава, сега вече ще ти изкара 10, да. Сега вече би трябвало по всички закони ти изкара 10. Защо? Защото ти това var, като го нямаш, той никога няма да ти го сложи и тук.
реално. Нали, няма да ти декорира тази променлива. Така, това е най-интересна особеност. Ами, той така или иначе ти минава по целия код и, го, и да го интерпретира и го разбира, да. Така че дали ще го сложи отпред... Тоест, той реално не го слага точно отпред, а декларира там някакви променливи, знае, че са локални. Нали, това вече е енджина, който JavaScript-ски енджин си, си го прави. Други? Да? Да кажем, че примерно имаме отделен JS файл, няколко функции. То значи различните функции взимат различни неща, локални, input и така нататък. В началото, когато започвам с декларациите в този JS файл, декларирам си абсолютно всичките променливи в всичките, примерно, три функции, които имам тези променливи. И те също, освен че ще се минава отгоре, могат да се ползват и от скоповете на функциите. Могат да се ползват от скоповете на функциите, обаче могат да се ползват от всеки друг, който... Ако си ми с var. Също. Значи, без значение къде си ги декларирал, дали тук имаш var power, това извън контекст на функция, това става в глобалния скоп. Директно. Тоест... И аз в конзолата, после като си гръзва, мога да го виждам. Да. Ето сега, например, направихме точно това. Var power равно на 10 извън функция. Ако кажа тук power, ще получа 10. И въпреки, че тук вътре пак съм имал power и този power дори не е сетван или дори да бъде сетнат, е така, power, защото нямаме var, затова е 5. Идеята ми по-скоро е, че ако съм го декларирал като с var в функцията, тя няма да промени глобалния power. В случая, да, power е undefined. Искам да видя каква е стойността на power. Power е 10. Значи, каквото и да направя тук, power винаги глобално ще е 10. Защо? Защото тук съм му казал, power за теб е локално променлива и глобалната я забравяш. Нали? Вече този power горе, който е глобален, си е глобален, но тази функция го няма глобален, защото тя е декларирала локален такъв. Тоест, приписане на един такъв файл, всички променливи, които ползваме в една функция, си ги дефинираме като глобални, но за самата функция. Да, декларирате си ги вътре в функцията, в началото. Това е. Да. Да. Това беше в Windows. Това ако кажа window.power равно 10 ли? Да. И, да. Ти тук винаги ще имаш локален power. Да, обаче после пак може да викаме power. Няма само работа. Ако се прави много отдолу. Тоест, ако е така направя, да. Дали power ще е 10 ли? След изпълнението от тази. Аха, да. Абсолютно по същия начин. Да. Power пак ще е 10. Без значение какви са аргументите тук. Така. Добре, тия неща предполагам, че има цяла лекция за тях, защото са доста такива странни и трябва да ги знаете, но е хубаво да свиквате от сега с тях. Така, още едно примерче, да се върнем на по-простите неща с for цикъла. Имаме един цикъл, който печата на конзолата числата от 0 до 9 с един интервал между всяко число. Така, той изглежда така. Изчисление на факториал с for цикъл, най-коректния начин и най-качествения начин. Декорираме променлива факториал, декорираме и променлива, която започва от 1 до n, и плюс-плюс, и умножаваме факториал по i. Съответно, така натрупваме 1, по 2, по 3, по 4 и така нататък до n. И умножаваме едно върху друго. Сложен for цикъл. Ето for цикъл, при който тук декларираме две променливи, този var важи и за двете. Тук се показва как с запетайка можем да разделим декларация на променливи в малко по-сложен цикъл. Сега аз не ви препоръчвам да пишете такива цикли, особено с такива итериращи неща. По-добре си напишете някакви тия неща, си ги напишете вътре в тялото на цикъла или поне документирайте какво точно се случва, защото в момента можем само да гадаем, че мисля, че в C-Sharp лекцията имаше нещо подобно. Това какво правиш? Някакви степени на 2 на n-та минус 1, както гледам, отпечатва на конзолата. Истинността на i, което не е очевидно какво се случва,
този код реално, когато не може да го разберете какво се случи преди да го изпълните, всъщност е леко казано, безмислен. Върши работа, но, не може да бъде преизползван, нито може да бъде разбран от някой друг, освен от този, който го е писал. Този цикъл ни показва как можем да имаме няколко неща в for цикъла в отделните елементи. Тук имаме два оператора, тук имаме две декларации на променливи, тук имаме условие, което е едно. Така, друг пример за for цикъл, цикъл, който смята n на степен m. Това предполагам, че за трети път вече го виждаме. От 0 до m, или от 1 до по-малко или равно от m, m на брой пъти умножаваме резултат, който почва от 1 с n. Нали? Съответно, дигаме се едно n на степен m. И накрая отпечатваме на конзолата резултата. Цъкнахме нещо. Всъщност, подобно е на този код. Няма нужда да го разглеждаме детайлно. Така, вложени цикли. И при вложените цикли, тъй като вътре във всеки цикъл можем да сложим произволен друг оператор. Както в while можем да сложим for в него друг, for в него if, да кажем още един while. Това нещо е абсолютно възможно и при JavaScript с циклите. Например, в случая в тялото на for цикъл бихме могли съвсем спокойно да сложим друг for цикъл, който да има други правила, т.е. друго условие, друг апдейтваща част и друга инициализационна част. Отново тук, въпреки че имаме влагане на циклите, във втория цикъл, т.е. този вътрешния, всичко, което инициализираме тук, става все едно отново вар за функцията. Също както и при външния цикъл. Колкото и навътре нива да имаме на for цикъла, всяка променлива декларирана с var ще стане локална променлива за функцията. Така, пример за вложени цикли. Ето един цикъл, т.е. два цикъла, които итерират по ред, n-реда, и всяка колона от 1 до номера на реда, и отпечатват стойността на колон променливата. Тоест, това е така, като гледам, ще изпечатваме триъгълник, който изглежда така 1, 1-2, 1-2-3 и така нататък до съответно n. Накрая ще имаме 1-2-3 и n. По-интересното тук е, че това нещо колон и това нещо row са си променливи на този метод. Отново, ако отгоре направя var калам равно на 13.37, примерно. Тук калам ще бъде локална за функцията и след като се изпълни това нещо, примерно извикам го за 10 и поискам стойността на калам, тя ще бъде толкова, колкото съм си я декларирал. Въпреки, че калам е от вътрешния цикъл. Така, като идея, циклите са влагането на цикли, както и в C-Sharp. Нищо по-различно няма тук. Така, ето го примера с триъгълника, който току-що напечатахме. Така, малко по-сложен пример, при който имаме for цикъл отвън и while цикъл вътре. Това е цикъл, който намира всички прости числа в даден интервал. От n до m. Какъв е алгоритъмът? Алгоритъмът е, че всъщност имаме number, който започва от n до m, number плюс плюс, а след което прилагаме алгоритъма за това дали числото е просто. Като алгоритъмът тук вътре си е същия. Декларираме си var is prime, което отново ще е локално за функцията var divider, var max divider, while и така нататък. И този while, нали, минава по алгоритъма, който обсъдихме, който проверява за всеки делител от 2 до корен квадратен на числото, дали числото се дели на него. И ако се дели, значи сме намерили, че числото е просто и прекъсваме цикъл. Така, това нещо, ето го, можем да му кажем, искам в интервал от 10 до
1000, да видя кои са простите числа. И той ми казва 11, 13, 17 до 997. Така, ако се върнем на първото примерче с този лави, тук където изкарахме чек из прайм, бихме могли да копираме този метод, примерно, особено ако сме си го изнесли в друга променлива, т.е. в друг файл, и бихме могли ето тук тази функция да я преизползваме. Да кажем така, check is prime и от number от start до end, казвам така, var is prime е равно на check is, тук нямам IntelliSense, копипейста върши работа, от number. И тогава това нещо, ако нещо не сме оплескали, точки запитая, ако нещо не сме оплескали, трябва да работи по същия начин. От 10 до 1000 да ни изкара простите числа. Като ето тук, отново имаме упростяване на, на дългия метод. Имаме дълъг метод, който беше доста редове код. Тук изкарахме неговата логика и го направихме по-лесен за четене. Как така този метод стана по-лесен за четене? Ами опитайте се да прочетете. Number от start до end, is prime, check is prime от number, ако е prime, пишем на конзолата. И накрая пишем нов ред. Абсолютно можем да погледнем абстрактно върху това какво случва в метода. Можем да видим, аха, взима някакво число от някъде, върти един цикъл от start до end, проверява дали е просто и го пише на конзолата. И това нещо става благодарение на това, че имаме друг метод, който се казва check is prime. И ако нас не ни интересува как работи алгоритъма check is prime, той може да има най-различни проявления, най-различен код. Ние тук за нас всъщност е важно, че проверяваме дали дадено число е просто. И така можем да погледнем по-абстрактно на метода. И ако ни потрябва вече как точно нещата се случват, ами влизаме тук и гледаме изолираната част, която ни показва този алгоритъм. Как точно работи. Вече когато учим дизайн патърни, по-натам ще видите, че този алгоритъм се изнася в отделен клас и цялата му логика влиза в другия клас. Тук работим с интерфейс и съответно можем да подпъхваме според нашата нужда и нашата необходимост, може да подпъхваме различни алгоритми, които да проверяват дали числото е просто. И това нещо се нарича strategy pattern. Можете да касим до него, ще го обсъдим, но вече може да се похвалите, че знаете един дизайн патърн. Реално. И това нещо отново дига качеството на кода, дига абстракцията и го прави по-лесен за четене. И разбирам. Така. Още примери с цикли. Ако имаме, да кажем, пак онова демо от слайдовете за C-Sharp, искаме да проверим дали дадено 4-цифрено число ABCD, ако това са му цифрите, дали A плюс B равно C плюс D и колко такива числа всъщност съществуват. Наричат се щастливи числа. Как бихме могли да го направим? Ами най-простия вариант е с един for цикъл. За A от 1 до 9 всяка една от цифрите, B от 0 до 9, C от 0 до 9 и D от 0 до 9, да проверим дали A плюс B е равно на C плюс D. Това е хубав пример за влагането на for цикли един в друг. И ако се окаже, че това нещо е вярно, изкарваме A, B, C и D на конзолата. Така, естествено, спомняте си от лекцията по C-Sharp, че това нещо може да бъде решено само с 3 цикъла. Нали? Тъй като стойността на D, за да е вярно това, D трябва да е равна на A плюс B минус C. Нали? Тогава намираме щастливо число. Друг пример за 6 вложени цикъла, ако искаме да видим всички възможни комбинации на тото 6 от 49, отново минаваме по всичките числа от 1 до 44, след това от, ако това е I1, от I1 плюс 1 до 45 и така нататък, това ще ни изкара всички числа, които са първо 1, 2, 3, 4, 5, 6, след това ще е 1, 2, 3, 4, 5, 7 и така нататък до 44, примерно 45, 46 и така нататък. И това ще е последната комбинация
от числа, които може да имаме в топ 649. Тъй като повторенията първо са изключени, благодарение на това нещо, и второ, подредбата няма значение. Когато подредбата няма значение, по-добре ги изкараме сортирани, както е случая, и това нещо би могло да ни изкара... Моля? Това по принцип може да го решим и с рекурсия. А има много такива комбинаторни алгоритми, които ни генерират комбинации на 6 числа от 49 в случая. Така, това не знам дали го имаме като примерче, но може да си го копи-пейснем и да видим колко бързо работи конзолата и колко бързо може да изкара това нещо. Така. Ето тук променливите са изкарани, са декларирани отвън. Нали? Това ако е някакъв метод. По-надолу вече имаме 6 вложени цикъла и накрая изкарваме на конзолата резултат. Това нещо ще го пусна директно с F5, понеже съм в Visual Studio. И ще натисна F12, ако не забие хрома естествено. F12 не се появява. Интересно. Добре, ще го забавим малко, като направим един anchor. Така, и му кажа onClick, примерно, извикай ми метода, който се казва toto. Така, и казваме start. Моля? Почнахме да пишем. Така, правим функцията toto, затваряме я тук, така, и си зареждаме това с F5, така. Добре, заби конзолата, явно. Можем, както каза вашия колега, примерно при всяко завъртане на цикъла, ето тук, където се случва това, да сложим едно тяло. Ето така. Отворим тук последния цикъл и да го затворим. И да кажем debugger. При всяко влизане в най-вътрешния цикъл. И да се опитаме да си правим това нещо. И да го пуснем пак. Така, F12. Ето тук и влизаме в дебъгера. Ето стойностите на 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък. Следващия път, ето виждате как се променя и може да проследите, ето тук от тези локални променливи, които надявам се виждате, може да проследите как се изпълнява цикъла. Стига до 49, след това става 6, 7, 8 и така нататък. Това нещо се изпълнява. Така, JavaScript е достатъчно бърз и бихме могли да преброим тези комбинации. Вместо да ги печатаме. Печатането на конзолата, както и в C-Sharp си спомняте, беше доста бавно и не е най-добрият начин за дебъгване. Така, Shift и F5 спираме, F5 пускаме приложението, F12, така, махаме дебъгер естествено, презареждаме и отиваме в конзолата и натискаме Start. Не сме го изпечатали ли? Добре, console.log от account. Окей, презареждаме, натискаме старт и получаваме почти веднага отговора. Т.е. може да сравните писането на конзолата с простите сметки, каква огромна разлика е. Така, и получаваме 13 милиона, 14 милиона почти възможности за тотото. Може да си сметнете и какъв е шанса да спечелите. Така. И последното нещо, което всъщност е нещо, което JavaScript се различава от C-Sharp, примерно, и от другите езици. Това е цикъл for in. В никакъв случай не го бъркате с цикъл for each. Това, което прави for in цикъл е да мине през индексите на даден масив. Знаете, че в C-Sharp, в JavaScript може да имаме масиви, чието индекси не са само числа.
Нали, нещо като хеш таблица, ако сте учили, по-натам ще учим в курса по структури от данни, но можем да имаме масив, които индексите са стрингове. И for in цикъл минава по всеки един, всеки един индекс в нашия масив и го изкарва и ни го дава в този, като итериращи промени в този цикъл. Съответно, ние можем по тази променлива да бъркнем в масива и да попитаме дай ми стойността на елемента, който има този индекс. Нали? Вече може да получим и всички стойности по този начин. Друго нещо, което прави for in цикъла в JavaScript, това е когато имаме някакъв по-сложен обект, да мине през всяко едно негово свойство. Все едно представете си в C-Sharp, ако имаме class student и в този student имаме first name и last name, for in цикъла би минал по това нещо и би ни дал имената на тези две property. Би ни дал първа стойност first name, втора стойност, да кажем, last name. Така че for in се използва, за да видим какво има в даден обект и да видим какви са всичките индекси на даден масив. Айде сега си направим демо и да видим. Така, имаме един скрипт, който, да кажем, имаме един масив. Масива А, примерно, който има стойности 1, 2, 3, след малко ще ми кой е масив, предполагам се досещате, има стойности 1, 2, 3, 4 и 5. И това е обикновен масив, който има стойност на А 0, има стойност 1, това може да го видим. Е така. И има стойност на А, примерно 4, има 5. Тия неща трябва да ги видим на конзолата. Така. Какво би могъл да ни помогне for in цикъла? В случая няма да направим много за нас, защото индексите са ясни. Синтаксиса му е for var index in името на масива. Правим нещо и в индекс променливата или там както и да я кръстим, получаваме съответните индекси на в този масив. Предполагам, че трябва да получим 0, 1, 2, 3 и 4 съответно. Аз ще ги логна console.log index, за да видим какво ще се получи. Така, и тук само ще напиша console.log от indexes 2 точки, за да ги отделим от другите две стойности визуално. Така, shift F5, F12. И ето, получаваме 1.5, това което очаквахме и получаваме, че всичките, че индексите на масива А са 0, 1, 2, 3 и 4. Нали? Тук не е като да не сме го очаквали, но можем да пробваме нещо друго. Можем да кажем, искам стойността на А от Ники, примерно, да е равна на примерно 1, 2, 3. Рефрешвам и вече получавам, че и Ники е един от индексите в масива А, съответно. И това, което мога да направя е да изкарам на конзолата индекса, примерно, и да изкарам стойността в масива. Как? Ами искам А от индекса. Съответно. И това нещо ще ми изкара индекса, съответно и стойността, която съм взел по този индекс. Да. Това е нещо подобно на хеш таблица в C-Sharp, т.е. или на който да е произволен език. Това е нещо, което ви позволява да използвате всяко нещо за индекс и достъпа до него е много бързо. Благодарение на това, че този индекс се хешира. Ние ще учим по-натам за хеширане и така нататък, но това нещо ни позволява бърз достъп по този индекс. Ако имам 1000 или 1 милион индекса, при Ники 1, Ники 2, Ники 3 и така нататък, пак достъпа до един елемент ще е изключително бърз. Няма да се минава по всичките 1 милион елемента, за да се намери елемент с индекс Ники 2, а ще се генерира хеш кода му и ще бъде проверен. Съответно в таблицата. Да? Този индекс има ли начин да се запише като ключ отгоре, както 1, 2, 3, 4 и да се подаде? Тук ли? Да. Примерно нещо... Нещо такова ли? Да, или да, нещо такова? Да, ми имаме такъв синтаксис. Ми, не. То по-скоро е с равно и по-голямо. Трябва хикс да е от стрик. Равно и по-голямо. В PHP е така, да. Но тук не му харесва. Как каза? Хикс да е от стрик. И
две точки, едно е кърно. Това е, това е масив, да. Ако сложиш скоби такива вътре, преди хикса да бъде скоби, не стане обект. А тогава индексът ти става обект и още по-объркан. Ама не, не, цялото. Аха. Ама тогава получаваш обект. Е, така трябва да бъде. Защото всеки е пасива обект. Аха. Ми, не, нулевият елемент е обект. И ако кажа а от 0 точка, какво беше, точка х, вече ми го изкара. Няма начин. Начин е да кажеш а от, примерно, х е равно 2. Това е начинът да по индекс да му сетнеш стойност. В декларацията, мисля, че няма начин. Ето и тогава имаме 0, 1, 2, 3, 4, х и ники. Да. Асоциативен масив, точно. Така, това е едното нещо, което прави този for in цикъл да минава по индексите. Второто нещо, което прави, е когато имаме обекти. JavaScript обекти, познати ли са ви? Добре, на някой не, на някой да, в един момент ще ги учите. JavaScript обекта е, примерно, да си направя променлива A и да кажа a.firstname е равно на Пешо. И a.lastname, примерно, е равно на да знам, Ай Георгиев. Така, и след това мога да мина по A, по индексите и да изкарам всяко едно от пропратитите, които този обект има. В случая firstname има стоеност Пешо, lastname има стоеност Георгиев. Въпреки, че това нещо не е масив, това, което forIn прави за този обект, е да мине по неговите пропратите. Мога и горе да го... Моля? Да, така може да overrideм to string, дай да го получим. Друго нещо, което може да направим е, примерно, ето тук в декларацията да декларираме този обект, примерно h. Така, примерно number, моля? Не. Number, примерно. И това нещо ще ми даде h, number и first name. Може да го сложим в кавички, ще прави абсолютно същото. Ще е по, да знам, почти му... Да. Добре, ето, имаме индекс space. Абсолютно възможно в 23. Наистина, ако го става просто така, нали, ако му сложа 5 спейса, няма да възприеме нито един от тях и няма да разбере какво се случва. Но това е абсолютно адекватен индекс. Нали? Ето. Адекватен от гледна точка на това, че е възможен. Това им предпът адекватен, вече как ще го използвате. JavaScript ви предоставя доста възможности да се застреляте. Въпрос е дали ще ги използвате. Да сортираме по индекс, имаш предвид кое да сортираме? Масивите. Тоест да сортираме по стойност. Да, ами ти можеш да вкараш стойностите. Не, ще ги сортира по индекс. Ще ги принтира. Искаш да принтираш обект сортиран, т.е. стойностите му сортирани по азбучен ред. А, по ключ е едно. По ключ и в момента по ключ. Ето ги. Нали? Ето тук мога да кажа примерно Z. Добре, изобърви не са по ключ. Ако искате по ключ, ами изкарате си индексите някъде. Примерно аз бих си направил един нов масив. Бих сложил всеки един от индексите на A в този масив. С push, това ще го учим след малко. След това бих казал indexes.sort. Сорта не е такъв сорт, както си мислите. Ще видите след малко защо. Да, много е забавно. И след това казвате for int и равно това и е равно на 0 и по-малко от indexes.length точки запетая и плюс плюс
Ей така, и тук може да кажете, примерно, изкарай ми на конзолата, console.log, елемента от A, т.е. индекса от indexes, с индекси, плюс някакъв стринг, който да ги разделя, плюс елемента от A, който има индекс, indexes от I. Да. И това общо взето би трябвало да свърши това, което искате. Ето ги, по азбучен ред подредени. Така, като сега ще видите, че всъщност ако сложа тук индекс 123 и сложа индекс 2, примерно, 123 ще излезе преди 2. Включително ако индексите са цели числа, ето така. Пак 123 излезе преди 2. Моля? Ако е 12, ще излезе преди 123. Стринга на числата гледа, да. Ще видим след малко, като учим масиви, как може да избегне това нещо, но го имайте предвид също и него. Един друг подлежащ въпрос. Когато имаме два for цикъла, не е вградени един след друг. До сега съм свикнал, поне в C-Sharp, винаги си ползвам и, освен ако не са вградени. Тук това... Ами не, ти тук ако направиш и долу втория ти цикъл извън този пак и с и, няма да имаш проблем, стига да го нулираш, нали? Стига да кажеш for i равна 0, за да си сигурен, че има начална стойност. Това е доста важно. Защото ако не му сложиш начална стойност или пет така продължиш да пишеш, той ще стане предишната стойност и може да станат някакви неприятни странични изненади. Та общо взето това прави for in. Дава ви в тази променлива, по която итерираме, ви дава индекса на масива или ви дава името на property-то, ако имаме някакъв по-сложен обект, както е в случая. Така. Ето тук може да видите как може да си играем с глобалните променливи, например, как можем да изкараме всички онези стойности на да кажем документ, можем да изкараме в конзолата индекса, съответно и стойността документ от индекс. И документ, знаете, е глобален обект в глобалния скоп и тук може да изкараме всяко негово property и всяка една стойност на неговото property. Съответно може да видите някакви неща, като това, че документ има Verlink Color, че има Design Mode Off, че има OnPlay на Null на документа, нали няма закачен Event Handler за него, Cookie, че е празно, Title, че е празен, ако сложим Title, примерно, може Title вече да има стойност. Не знам как се търси, но... ето. Считай, това вече има стойност ники. Така и други такива неща можем да видим. По този начин всъщност аз итерирах, минах през целия обект, който се казва document и изкарах всички негови пропъртите и всички негови стойности. Естествено, по-културния начин това нещо да го направим е да напишем в конзолата, примерно, document. И ето тук вече да си, или някакъв друг, да кажем, window, и тук вече да си разглеждаме обекта и неговите property-та по малко по-културен начин. Така. Не, итерира си по property-та, ако искаш вече рекурсивно надолу, си правиш рекурсивен метод или там вложени for цикли за нивата, които искаш. Рекурсивно мога да го накараш сега да го накараш това нещо да се изпълни вместо за документ за документ от индекс, нали? И за него да направи абсолютно същото. Абсолютно същия форм. Може да се пробваме да си поиграем с рекурсията, но не ви гарантирам, че няма да забие. Може да правим така function display properties. Тук да имаме някакъв, примерно, ODG.
И да казваме така. За всеки индекс в обекта, с който искаме да работим, отпечатваме, даже тук ще ни трябва едно int level, или просто level по-скоро. Така, и тук вътре казваме така. Console log, който логваме. Е, сега ще го допишем. И извикваме display properties, рекурсивно за obj от index. Така. Окей. Okay. Друго, което ще направим тук е... Имам дъно. Дъното е, когато този fork цикъл не мине нито веднъж. Там е дъното. Така, искам да логна level по 4 на брой интервала. Какво беше сега? Интервал.join... Не. Празен string.join... Не, new array. Ужас. New array от 6. Мога ли така? Точка join интервал. Я да го тестваме на конзолата. Идеално. И сега искам да направя level по 4 на брой интервала. И това искам да го конзол логна. Това ще ми е реално отстъпа навътре. Конзол.лог от това нещо. Плюс индекс плюс ето символ плюс obj от индекс. Така. И някой трябва някъде да извика този метод. Например, ето тук ще кажем display properties от нещо document, примерно, или нещо по-малко. И level 0. Първият level. Така. И сега стискаме палци. И се молим на JavaScript-а. Какво останало? Не можем да разберем. Правилно, значи тук трябва да кажем level плюс 1, нали така? Добре. Леко по зъби. Дайте си харесаме някой по-малък обект. Body. Добре, дайте да видим body какво има. Няма body. Document. Точка. Body. Окей. Това го спираме, защото така или иначе блокира. F5. F12. Нещо не ни харесва. Дайте си харесваме нещо от тук. Документ точка, моля? Как? Макс? Мат. Ами, предполагам, че то няма много какво да направим, но... Тоест, няма много какво да покаже. Добре, ще направя тогава един обект, мой си. И ще го кръста student. И ще го направя така, с вложени обекти вътре в него. Примерно, ще имам name Ники. И ще имам, примерно, grades, което ще бъде масив с, примерно, така. И още един обект, да кажем, Uni, което е университет, което вътре ще бъде вложен обект, който ще има name, примерно, и ще има, да кажем, budget. Така, и това нещо сега ще го подам на този display properties. Имаме леко безкрайна рекурсия. Моля, нямам дъно. Ами това би трябвало да играе ролята на дъно. Не знам защо. А може би защото имам... Добре, ще кажем така. Добре, нека да е до втори левел. If level равно на 3 или 2, return. Е така, спираме го това нещо. Shift F5.
Така, F12. И ето имаме Ники. Тук имаме всеки от елементите на Ники. И виждаме, това явно е... А явно на това елементите са му 0n. И нали това видяхте как стана рекурсивно навътре. Така, ето ги grades, елементите в grades, unit-то и съответно стойностите в това нещо. Съответно може да направим същото и за document. И вече не би трябвало да имаме безкрайна рекурсия. Ето имаме... Моля? Защото всичко е обект и когато влеза навътре и нещо си няма property, той ще ми даде примерно нулевия му елемент, че има някаква стойност. И на неговия нулев елемент също има стойност и така нататък. Да, все едно... И ако имам някакъв string... Е така. Е, това ще се получава до безкрайност. Мисля, може да проверяваме дължината на обекта? Можем да направим следното. Брейка ни да е, ако обаджа примерно равно-равно на undefined или там равно-равно на null или празен стринг и дрън-дрън-дрън, дали ако има стойност, вече да, ако няма стойност, да прекъсвам. Това би било някакъв изход от ситуацията. Добре. Окей. Въпроси имате ли? Надявам се, че поне малко ви е било интересно, въпреки че повтаряме всичко, което сме говорили вече в курс по C-Sharp. Имате някакво домашно, съмнявам се да ви затрудни особено, но е хубаво да си го напишете. 10 минути почивка правим и продължаваме с масиви.